трейдинг, то като цяло май друго в канала вече няма да има. Като днес ще говорим малко за времевите цикли, тъй като ние имаме три индикатора, както знаете, които сме направили. Единият индикатор е за нивата, Goldbach нива, другият индикатор е за SMT, също видео, което бях заснел, което бях затворил само за хората, които са в Telegram, тоест направо правят, но може да го пусна пак публично. И третият индикатор, който правихме, беше за времевите цикли. Като индикатор за времевите цикли, реално това, което показва той, са трите бихевиора на цената, тъй като ние имаме акумулиращ бихевиор на цената, т.е. цената започва да влиза в някакъв рейндж. След което имаме манипулация и накрая завършваме с дистрибуция, т.е. AMD, така се нарича акумулация, манипулация, дистрибуция. И тази акумулация, манипулация и дистрибуция се случва в определени времена. Като тук реално на екрана в момента виждате графиката на 4 часа и по тази причина няма да се виждат циклите, но ако отворя графиката на 5 минути, тези цикли, за които говоря, ще се появят. И това, което виждате в момента на екраните си, тук това синичкото е първият цикъл. Първият цикъл е акумулационният цикъл и това е 90-минутната акумулация. След което имаме 90-минутна манипулация и след което имаме 90-минутна дистрибуция. Вътре в тези 90-минутни цикли всъщност имаме и три по-малки цикъла. Сега ще зумна да се вижда по-добре. Имаме акумулация 30-минутна, манипулация 30-минутна и дистрибуция 30-минутна. И тези 90-минутни цикъл всъщност те заформят и нещо по-голямо, а именно 270-минутната акумулация. Целият Лондон, всъщност целият пазар на Лондон е една 270-минутна акумулираща фаза. След което отваря Ню Йорк премаркет. В 7 часа нью-йорско време отваря Ню Йорк премаркет и тук отново имаме 90-минутна акумулация, 90-минутна манипулация, 90-минутна дистрибуция и цялото това нещо всъщност заформя и нашият 270-минутен цикъл. Така, това е 270-минутен цикъл всъщност на Ню Йорк. AM фазата до 11:30. Така, защо всъщност това е важно? След това разбира се има още един цикъл, но да се повтарям отново имаме 90-минутна акумулация, 90-минутна манипулация, 90-минутна дистрибуция и те заформят вече дистрибуционния цикъл. Айде ще го маркирам и него, ето по този начин. Така. И сега, предполагам, вече започвате да забелязвате нещо интересно. И това е следното, че тук Лондон наистина е акумулирал и може да видите, че цената се затворила в един доста тесен рейндж. След което отваря манипулационния цикъл. И вижте как точно в момента, в който отваря манипулационния цикъл, реално цената сменя своят behavior. И това, което се случва е, че манипулационният цикъл той прави open, low и таргетира ликвидността на акумулацията. Какво ще рече ликвидност на акумулацията? Реално тук под този лоу има ликвидност. Ликвидност, която трябва да се събере. Ако примерно ние влезем на buy, ето тук, нашият стоп лос отдолу би бил sell. Да ние влезем на buy и тук имаме sell. Тоест имаме sell side liquidity. Това, което се случва манипулацията, прави open, low и обира лоа на акумулационната фаза. Това е 270-минутната манипулация, пак да напомня. Така, този хай остава всъщност с buy side liquidity. Ако сме влезли тук на sell, отгоре нашите стоп лосове всъщност ще бъдат limit order е едно за buy. Тук отгоре също има ликвидност, която трябва да бъде взета. И в случая ние имаме долу лоу, който вече е взет и остава акумулационният хай, който не е взет. До кога? Докато всъщност тук този кендъл не обере и акумулационния хай. Тоест това, което виждаме, че манипулационният цикъл, това тук манипулацията обира ликвидността на Лондон отдолу и отгоре. Ню Йорк си е свършил работа. Ню Йорк премаркет. Така, сега, след което, както виждате, това е също нещо много важно, което мисля, че не е излишно да се спомене, е, че абсолютно същото по принцип се случва и на малките цикли, тъй като цената си е фрактална и както виждате, ето тук, всъщност ние правим open high на манипулацията, доста вероятно е всъщност тук да е имало и SMT. Сега ще отворя само да погледна дали е имало SMT. Тук. Добре, вече пуснахме и SMT детектор, нещо за което съм говорил в предходното видео. И нека да видим. Манипулацията реално, тя прави open high. И в голямата картинка ви обясних, че тук манипулацията, тя обира лоа на акумулацията и хая на акумулацията. Но тук манипулацията не обира хая на 90-минутната акумулация. Защо? Защо това се случва? Защото тук всъщност имаме и 90-минутно SMT. И в предходното видео, което направих правит, може би ще го направя публично отново, ви казах, че когато имаме SMT, това означава soon и за time за смяна на самата посока на цената, което разбира се трябва да се съчетае с доста други фактори, но за тези фактори ще говорим в някои другите видеа. Виждате, че тук вече имаме разминаване с среброто. Какво ще рече 90-минутно SMT? Точно с манипулационния цикъл. 90 минути е този цикъл, след което отваря 90-минутна манипулация и това, което се случва, че среброто всъщност обира този хай. И когато среброто обира този хай, реално вече на цената не е необходимо и при златото да отива нагоре и да обере този хай. Също така, най-вероятно тук имаме и ниво. Ниво, за което сме говорили в предходните видеа, а именно Goldbach ниво. Така, напуснем нашия индикатор и го настроим на правилните настройки. Най-вероятно някъде тук ще имаме и Goldbach ниво. Така, ето това, което се вижда тук е, че имаме фрактален левел на Goldbach ниво, което действа като резистанс на цената. Имаме и SMT и имаме и смяна на посоката. И манипулацията, 90-минутната манипулация обира хая на 90-минутната акумулация и също така обира и лоа на 90-минутната акумулация. Или с други думи, тук ние можем да хванем един немалък шорт на златото, използвайки трите индикатора, които сме направили, а именно SMT индикатора, Goldbach нивата и времевите цикли. Като
Това се случва абсолютно всеки ден. Като разбира се, не всеки ден обираме и хая и лоа. Трябва да направим така, че да видим в кои дни това се случва и ние да можем да разпознаваме кога акумулацията наистина акумулация, тъй като има случаи, в които акумулацията всъщност се превръща в дистрибуция, но това ще го направя за друго видео, в което да не ви осложнявам толкова материята още от сега. Така, по този начин всъщност вие може с доста сравнително добра точност всъщност да определяте посоката на пазара и по този начин всъщност трейдинга няма да се превръща в хазарт за вас, тъй като да, трейдингът може да се превърне в хазарт, но ако знаете какво правите и ако имате ясна стратегия и план, то тогава трейдингът всъщност може да бъде доста обективен и да не го превръщате в хазарт, както правят наистина страшно много хора. Тук това, което се опитвам да ви покажа, че фрактално се случва абсолютно също, което се случва и на големите цикли. Тоест тук 90-минутният цикъл обира хая и лоа, като хая е оставен както за среброто, а тук също обираме и хая и лоа на акумулацията. И нещо, което предполагам също ще ви е интересно, какво случва след това. След това имаме тази 270-минутна манипулация. И виждате, че манипулацията тя е all over the place, т.е. обира отгоре, отдолу, доста голямо движение и идва момента за нашата 270-минутна дистрибуция. И искам само да видите какво се случва. Даже ще го цветя по същия начин, тъй като тук съм сложил акумулацията в синьо, манипулацията в червено и дистрибуцията в зелено. И нека да направим така, че да ви малко по-подробно да видите и на голямата картинка какво се случва. Виждате ли, че дистрибуцията всъщност наистина е дистрибутирала цената еднопосочно, нагоре. Няма да се изненадам, ако тук също, някъде тук в това ниво, също имаме SMT и Goldbach ниво. Нека да видим. Тъй като аз този трейд не съм го хващал. Така, нека да видим какво случва. Магия, нали? Ето го Goldbach нивото. И това е нашата точка А. Това е нашата точка А. И това горе, на малкия таймфрейм е нашата точка Б. Но горе, както виждате, има ликвидност за взимане също. Така, сега нека да видим дистрибуцията. Дали ще вземе лоа на манипулацията, тъй като аз малко не съм го маркирал както трябва. Да видим. Всъщност правилно съм го маркирал. Добре, сега нека да видим дали ще има SMT тук. Имаме SMT, ето тук, с този лоу. Тоест имаме SMT между 90-минутните цикли. А именно 90-минутната дистрибуция прави 90-минутно SMT с 90-минутната манипулация. Тук също имахме SMT, което не знам защо изчезна. Я да видим. Може би ако отворя по-малкия таймфрейм ще се запази. Не, значи следователно имаме този лоу тук, най-ниска точка, 90-минутно SMT. Тоест дистрибуцията всъщност започва още от 90-минутният цикъл, тук, който също сам по себе си е дистрибуционен цикъл, тъй като имаме акумулация, манипулация, дистрибуция. И виждате ли вече нещо, което, нещо, което се повтаря. Вижте, сега. Тук манипулацията отваря и прави open high. Имаме 90-минутно SMT. Индикатор вече не го показва, тъй като има нови SMT-та, но тук манипулацията прави open high, 90-минутно SMT и имаме дроп. След което тук имаме една дистрибуционна фаза, 90-минутна дистрибуционна фаза, която прави open low. Цялото движение тук. И след което цената отива нагоре. Вижте нещо, което се повтаря. А именно тук цената отново прави open, само да ви кажа това е точно цикъла, тук отваря open low и след което цената отива нагоре. Ще направя таймфрейм малко по-голям. Ето open low. Тук на по-малкия таймфрейм, защото пак може да видите как манипулацията също прави open low и отива нагоре. И може да видите, че дистрибуцията реално наистина дистрибутира цената. Ето тук манипулацията какво прави отново отваря open low и след това отива нагоре. Виждате ли? Така, затова тези времеви цикли всъщност са толкова важни. Тъй като имаме фракталност. Това тук са 270-минутните цикли, в които има 90-минутни цикли, в които има 30-минутни цикли. Така, съчетано с нивата, с Goldbach нивата, виждате как цената перфектно всъщност се движи по тези Goldbach нива. Сега, нещо много важно. Няколко пъти казах, че цената е фрактална, нали така? Това, което се случва всъщност на една минута, се случва и на 5 минути, и на 1 час, и на дневна графика, и на месечна графика включително. И ще ви го демонстрирам това нещо и с това ще приключа видеото. Така, отварям графиката. Отварям графиката на дневна графика. Така, отварям графиката. И нека да видим всъщност какво се е случило с последните месеци. Януари. Така, тук отваря новата година. И това е нашият първи месец за годината. И нека си го маркираме с синьо. Само че. Така. След което отваря февруари месец. Това е нашият месец февруари, който приключва ето тук. Нека да го маркираме в червено. Така. И нека да маркираме месец март. Ето тук така. Така, добре. И да го маркираме него в зелено. И сега това, което ще ви покажа, най-вероятно доста ще ви озадачи някои от вас, които до момента не са вярвали, че има алгоритъм и че цената всъщност не се движи толкова от купувачи и продавачи. Така, това, което ви показах преди малко, бяха 90-минутни цикли, 30-минутни цикли, 270-минутни цикли, сега казваме цикличността на база на месеци. Това е нашия първи месец. Той има своите highs, своите lows и свой high. Така, след което искам да видите как отваря всъщност февруари месец. Какво прави февруари месец? Open low.
Нали така? И това, което ви показах по клиповете, по предходните цикли, по малки цикли, по 30 цикли, по 90 цикли, по 270 цикли, да обърнете внимание на това как това е цикъл, дали е Open Low или Open High. И дали има SMT и дали има също така зона. Така, нека видим тук според вас. Дали има всъщност, дали ще има SMT между месеца януари и месец февруари, между среброто и златото. Ето ви го и разминаването между месеците. Ето тук ние имаме всъщност и въпросното SMT. Та SMT, Smart Money Time. Тук имаме месечното SMT. Така, връщаме се обратно на графиката. Тъй като сме контактите и понякога ми се бъдат индикаторите и не показваме. Ето сега ми показва вече SMT-то, отдолу, което сме имали между циклите. Така че цялото това нещо, което се опитах да го направя сега, ръчно, този индикатор в последствие си ми показва. Та тук имаме и monthly SMT между циклите. Така, след което идва месец март. И той прави Open High. Щом тук правим Open Low и цената отива нагоре, а тук месец прави Open High, какво трябва да направи според вас цената? Отива надолу. И докъде отива надолу? До момента, в който цената тапва в ниво. Ето тук, мисля, че даже имахме, дали не беше, не всъщност тук беше друг. И имаме отново месечно SMT. Ето тук. Всъщност, тук беше първото SMT, това е второто SMT, всъщност това беше SMT, който казах преди малко. Така. Да, виждате за какво става въпрос. Алгоритъмът се движи по един и същи начин, както на големия таймфрейм, така и на малкия. И когато научите тези неща, може с сравнително голяма точност да разпознавате какво ще прави цената. Само да ви направя една скоба тук. Това е 27 петък. Точно денят, в който стана ясно, че щатите ще нападат Иран и всички бяха много обнадеждени и булиш за златото. А още тогава в моята група в Telegram и в моята комюнити ние коментирахме, че златото всъщност най-вероятно ще падне и то какъв дроп само се случи. От 5400 и нещо долара дропнахме до 4134. Един от най-големите спадове на златото за последните 48 години. Нещо такова. Това абсолютно беше ясно, че се случи по на хората, които бяха в Telegram групата, линк ще в описанието. И също така, когато направихме този дроп и когато аз видях, че сме паднали точно в ниво с SMT и сме вече към края на месеца, в 3:30 вечерта бях писал, окей, нека да видим всъщност какви ще са булиш новините утре. И тогава имаше булиш новини за златото на следващия ден. Така че покажете ми чарта и аз ще ви покажа какви ще са новините още преди да се случи, тъй като абсолютно всичко е една голяма измама, абсолютно всичко е нагласено и в момента се играе много голям театър в световен мащаб. Това искам да ви покажа днес, свързвам с времевите цикли и манипулацията на пазара и реално да ви покажа още веднъж, че цената се движи от алгоритъм и реално новините всъщност са нещо, което може сравнително лесно да се предскаже какви ще бъдат положителни или отрицателни за златото, петрола, индексите и така нататък. Надявам се да ви е било интересно. Предполагам, че ви е заболял главата да гледате това нещо и също така предполагам, че доста от вас им е било трудно да останат до края, но само хората, които остават до края, всъщност имат някакъв потенциал в този бизнес, тъй като този бизнес е един от най-трудните бизнеси. Да, варят се сравнително така лесно пари, обаче след като вече си навлязал наистина дълбоко в материята и в случая тук ние сме също едни от най-умните хора в света и няма да се случат с половинчати усилия големи резултати. Така че поздравления на хората, които са останали до края. Надявам се да ви било интересно това, което ви показах тук що и да видите всъщност колко нагласено е абсолютно всичко. И ако имате тази информация предварително, то най-вероятно много от вас, хората, които са инвестирали в злато, нямаше да инвестират в злато, когато цената беше 5000 или 5200, с очакването да стигне 6000, 10 000 и така, защото вие щяхте да знаете, че цената има много голяма вероятност всъщност да падне още в момента, в който видите как отваря месец март. Това беше видеото за днес. Пак казвам, да е полезно за хората, които искат още такава информация, могат да се присъединят напълно безплатно в Telegram общността ни. Долу в описанието на клипа ще има линк и пак казвам, присъединяването е напълно безплатно, ако разбира се използвате брокерът, който ни е партньор. А пък за хората, които са в Discord общността, Telegram също им е безплатен. Така че това е. Ще се видим в следващото видео.